Да? Това не знам какво. Визирам себе си едно нещастно куче. Тъпи неща се случват, и чувството, че от много по-позорен съм, ще се реша да говоря, ако седна до прозореца. Чолите болят ме от бягане вече, от какво пък толкова бягам от лягане вечер, или поне да го отлагам аз вечно, стремеш да възползвам се от раждането си в деня днешен, ала пичага въобще не е смешно, инак мъртъв или умираш съм, с което щедро ще допринеса на тези, които са някак не харесващи ме мили. Мои ми матрошки всеки ден добре дошли сте, тъпо недорде сме всички. Да пием бира, пеем песни, да сме щастливи. Зная, че звучи ужасно, но поне веднъж бъди участник. Зная, че звучи ужасно, но поне веднъж бъди участник. Аз трябваше да вляза тук, но... Той влиза тук, вместо предишното. Добре. Склонни сме към това. Душите си да отчуждим, а светът клони към това да ни унищожи и всичко да се превърне в нищожен дим. Не го мисли, че брадата ти ще изразне самадата от души. Отдушници сме в циркулацията на бурния поток и чакаме Бог да ни суши с бурия отток. И всяко будене изчерпва твой срок. По-бързо от това спълваш буквите в думата живот. А той глата е късмета за Буда. Затова често търкаме коремчето на Буда. И всяка утрин будилника е кълвача луди. А очакваш гаджето с пудинг да те събуди. Но уви, никога няма да го улови. Въдица! Шива на въдица, какво? Въдица, грунаро, братле. Трябва да се изпикам максимално бързо.